Изключително ми е приятно да ви представя пред нашата камера Мариана, дъщерята на Румяна, една страхотна певица, която ни остави изключително богато наследство с хубави поп-фолк песни и фолклорни песни. Мариана, драго ми е да се видим тук, много променена си за няколкото години от предишната ни среща. Здравей! Посече събитието, трябваше малко да се променя. Прическа, грим, Така е вече в медийното пространство. шоу-бизнеса. Да, определено. Вече съм една крачка малко по-напред, за което много се радвам, че имах честа по-точно, да представя една изключително голяма песен, за която много хора няма начин да не се е чували. Това е "Две очи разплакане". И благодаря за честа, която ми оказаха. Съдействаха ми Маргарита Лозанова. Благодаря и за вашата покана да гостувам и тук в Сигнал БГ. Ние правим това интервю в навечерието на провеждането на 13-те музикални награди на списание Нов фолк. Все още никой не е чул и не знае за песента. Вие тази вечер ще я излъчите, но пък когато ние излъчиме нашето интервю, вече всички, които са се поинтересували от наградите и от песента, вече ще са я чули. Тъй, че би могла да ни разкажеш как работихте, с кои изпълнители, как дойде поканата именно за тази песен да направите. Значи Маргарита Лозанова ми звънна по телефона и ми каза: "Миме, дай да направим така и така и така, да направим тази песен, да зарадваме феновете, които толкова време тъжат и очакват, нали, това нещо да се случи", защото, нали, така имаше потици от други хора да направят такава песен и решихме това да бъде песен изпята от няколко изпълнителя, защото аз все още, нали, нямам такава, нали, моя си лична, как да се изразя, сцена, аудитория. Работих с Глория, Тони Дачева, Преслава, Цветелина Янева, Стефан Митров, също с Ленко Драганов и Калин, който беше аранжора на песента. Също песента с много интересен аранжимент и мога да кажа, че е пресъздадена в едно много по-високо ниво от оригинала. Ти си даваш сметка, че това е една от емблемите на поп-фолк музиката у нас, песен, която радва поколения българи, песен, която кажеш ли "Две очи разплакани", моментално се сещаш за Румяна. Какво би казала майка ти, ако чуе днес тази песен, разбира се с твое участие, защото това е и най-същественото в случая? Ами не знам, всъщност сигурна съм, че тя много би се радвала. Радвам се, че мога по този начин да продължа нещо от това, което тя не можа да продължи, защото е нормално ние с брат ми да сме част от нея, така че това е частта, която имам аз да направя. Каквото и да си говорим, през тези няколко години, когато с теб сме правили интервюта, когато презентира и ти твоята първа солова песен, стана ясно, че публиката очаква да възродиш някой от големите хитове на Румяна. Вероятно ще тръгнеш и в тази посока, наред с соловите песни от твоя репертуар, които ще градиш тепърва. Да, имам предложение такова за няколко нейни песни. Все още обаче нямам план, нали, какво ще следва от тук нататък, но със сигурност мога да кажа на всички, които гледат в момента, че трябва да очакват нейни песни в мое изпълнение. Като репертуар или като песни, които при всички случаи ще влязат и в твоя репертуар, ще имат нова версия. Спрява ли се вече на някой? Би ли могла да ни кажеш сега към този момент? Имам си някои, които са любими. Знам и понеже, нали, свързано с работата ми, знам и хората, които така най-често са ми поръчвали като песни. Със сигурност "Две очи разплакани" пак ще се изпеят цялата. Камбаните звънят неотлъчно, защото това е също една от емблемите. Мисля и да направя, нали, от бързите песнички, защото тя и в двата стила си имаше много големи хитове. Между другото, като така се подсещам за някои от тези по-динамичните, по-бързите ритмични хитове, трябва да ти кажа, че като ритъм са актуални и сега. И сега, както забелязваш, много не са се променили нещата. Хората с балканските темперамент си искат балканските хитове. Да, и те са неостаряващи предимно. Старата музика си е така все още на ниво. Не мога да кажа, че тя се остава като шлагер. Така да се каже, броени часове преди да се появиш на сцената в Софийския клуб, където ще бъдат наградите на Нов фолк. Това е Плаза Денс. Вълнуваш ли се, притесняваш ли се? Цялата фолк гилдия ще е там. Много се притеснявам, наистина. И надявам се всичко да мине нормално. Притеснението е от ясно по-ясно.
Когато се запозна така с певиците, големите звезди отблизо, предполагам Стони Дачева може би се срещала и преди това, с Глория също, но Преслава, Цветелина Янева, сега ли се запозна с тях? Да. И така много топло ме приеха. Наистина много добре. Аз много се притеснявах, наистина, като отидах. Имаше респект от тях, защото са вече популярни и известни. Да, но те са много земни хора. Всички сме хора, така че... Това са гласовити певици. Преслава, изключителен талант, Цвети Янева и музикантско чедо, така цялото и семейство музиканти. Така е, получи се страхотно. Проектът беше много добре измислен. Какво ти казват те за песента "Две очи разплакани"? Любима песен ли има и на тях, и на Тони, и на Глория, на съответно Цвети, на Преслава? Всички казват, че това е в чест, нали, първо на мама, второ това е песен, която всеки човек знае и така, нали, всички го правим в една и съща кауза, нали, за да може нейното име отново да прозвучи. Доколкото разбрах, ще има и видеоклип към песента, поне такива мисли са намеренията. Има ли нещо вярно? Да, ще има и самото, всъщност видеото ще е от самите награди, което предполагам по-нататък ще се излъчва, но вече там нищо не мога да кажа. Хубав старт ли според теб е това, как смяташ, тъй като ще имат възможността и телевизионните зрители вече да те видят в тази песен, която е направена и с много от колегите на майка? Ами за мен, да, това е наистина изключително голям старт. Мога само да бъда благодарна, че имам този шанс да започна именно с тази песен, защото тя не е случайна. Определено. Какво от тук нататък искаш? Вече стана ясно, говорили сме на тази тема. Ти си завършила музикално училище, искаш сега полека-лека да се реализираш и като музикален талант, да сбъднеш мечтата си, да бъдеш певица. Да, мечтата ми е да пея. Това си е вродено в мен. Да радвам хората, да правя хубави песни. Дай Боже, от тук нататък да имам късмет и шанс за това нещо. Какви са намеренията ти? Поп-фолк, фолклор, ще ги съчетаваш двата стила ли? Да, предимно, нали, ще има и поп-фолк, ще има и народно, но всяко нещо мисля, че си идва с времето, защото нали, все още имам проекти, не съм се насочила откъде ще започна. Всичко с времето се предполагам. Кои са близките ти хора? Хората, на които се доверяваш, когато работиш, когато обмисляш нещо? Значи, първо се доверявам на моя колега Диан Димитров Дидо, който и в момента е тук. Той е навсякъде с мен. Той е човека, който винаги ми казва къде мога да сгреша, къде мога да не сгреша. Той ми помага, озвучаваме и абсолютно подкрепа за всяко едно нещо. Навсякъде е с мен. Познавате се от години? Да, работим се заедно. Също така Диана, въпреки че в момента е в Америка, с нея също поддържам изключително контакт. Постоянно по телефон, по скайп, нали, има интернет. Тя също е човек, който ми дава много ценни съвети. Като цяло в музиката, в живота, като цяло много ме напътства в живота. Моите роднини също, брат ми, това са хората, които са до мен през цялото време. Диана, какво ти казва? Време ли е вече така по-усилено да работиш за своя солова кариера? Да, тя всъщност, така като и заявих желанието си за пръв път, ми каза, свари ме неподготвена малко, но каза, не се притеснявай, аз ще бъда до теб. Каквото трябва ще направя, нали? През цялото време вика, за каквото и да било, може да ме потърсиш. Как така поддържате добрите взаимоотношения? Можем да кажем в известна степен, че сигурно Диана по някакъв начин се явява до някъде и твоя духовна майка, защото по отношение на музиката тя е била толкова близка приятелка с Руми, а пък от друга страна изключително добре се познавате и вероятно може да ти даде ценни съвети за това, което предстои да ти се случи. Ами да, ние след катастрофата една година живяхме при нея, може би оттам така се стана по-силна връзката. След това, нали, ние се отидохме при баща ми, аз отидох да го уча после в Котел. През цялото време не сме спрели да поддържаме връзка. Вярно, нарядко са нали, визуалните контакти, но това не пречи на... Духовната връзка е важна също. Да, точно това е. Така, тя е човек, който наистина мога да кажа с ръка на сърцето, че през тези години никой не е забравила и винаги ни е помагала. Благодаря също и на продуцентите на мама Милена и Петко Василеви от Милена Рекърдс, които също така много неотлъчно бяха до нас с брат ми през тези години. А
Те чувате ли се с тях сега? Продължавате ли контакти? Да, те също знаят за тази песен и са изключително щастливи за този шанс и благодарят също за това, което се случва. Време ли е вече да обмисляш варианти, да се ориентираш към някоя музикална компания и да започнеш така по-целенасочено да правиш сингли, дори и музикален албум? В момента имам няколко предложения, за които все още, нали, така си хубаво е да си помисля, като всеки човек, нали? Примамливи ли са предложения? Да, всички са примамливи определено. Специално за издаването на песни от репертуара на мама, това ще се съветвам лично с продуцентите от Милена Рекърдс. Защото всъщност работи през цялото време, през всички тези години, именно с Милена Рекърдс. Да, и те са хората, които я подадоха ръка. От уважение аз съм длъжна с тях да поема инициативата за тези песни. Да направя тези песнички. А пък за другите, за новите песни, които живот и здраве ще направиш? Все още нищо не мога да кажа. Твърде рано е? Да, не съм се насочила. Приемам предложения. Виждам кое какво е, как е. Така контактуваш с много фенове, можем да кажем, приятели. Хайде, фенове не е точната дума, приятели в интернет, вероятно във Фейсбук и други начини на комуникация там в мрежата. Какво искаш да кажеш на всички тях сега от нашата камера? Значи, първо искам да благодаря на всички, които не спират и до ден днешен да слушат песните на мама. Благодаря ви, че ме подкрепяте. Получих много хубави отзиви. И не спирайте да обичате Румяна. Това е, благодаря ви от все сърце. Все повече започваш да приличаш на нея. Може би сега, защото те виждам и гримирана с прическа. Да. Така ли ти казват често, че има много близка прилика? Всеки е с различно мнение. Да. Нали, зависи. Някой казва, че приличам, някой казва, че не. Какво от нейния характер наследи? Освен гласа, който всъщност това е талант. Не мога да кажа. Нали, аз бях и много малка. Нямах възможността така да бъда и приятелка с нея, понеже бях на 10 годинки тогава и познаваме като жената, която винаги не е закриляла, беше изключителна майка, никога не е поставила проблемите пред нас. Искаше ни да си живеем нашето детство. За жалост, това беше кратко. А твоите близки, така роднините, какво ти разказват за нея? Говорите ли особено така около годишнини или примерно когато стане дума? Почти винаги се говорим за нея. Тоест тя присъства така почти ежедневно така в разказите и спомените. Да. Винаги не съм чула, слава Богу, нищо лошо за нея. Казват, че е била много весела, много усмихната, винаги в настроение. Изключителен човек. Нали, това са неща, които могат само да ме радват. И за съжаление нямах възможността и да бъда приятел с нея. Защото убедена съм, че така ще и да бъде. Но аз съм сигурна, че тя ме закриля отгоре. Имаше един фолклорен албум с изключително трудни и тракийски и странджански песни. Ти имаш афинитет към тракийските ли? Към кои песни или странджанските по-на сърце си? Учила съм тракийско пеене, понеже старта ме започна в град Казанлък, после в Котел и така по течение на обстоятелствата там също малко странджански песнички, но откакто живея в Бургас, за постоянно там си работя. Там търсената музика, специално в народните песни, е странджанската. И в момента се пея само странджанско. Нали, има и тракийски, които са по-популярни, които всички пеят с мен, но предимно пея странджанско в момента. Как е лятото? Хубав ли е сезона на Бургас? Хубаво е, да. Има много туристи, много почитатели, сигурно и чужденци, които изключително пък се възтрогват от българските фолклорни песни. Да, между другото, чужденци много харесват нашата музика, за което съм много щастлива. Брат ти, кажи ни как е той, какво прави в момента? Той работи така в личен план и по-семейен вече. Така отдаде се на семейството си, на приятелката си, с която надявам се скоро да... Ще има ли сватба, бебе, какво? Това се очаква, надявам се, пожелавам му успех. Ние така. Той със сигурност ще ни гледа. И работи се така, като всеки човек, ежедневието е едно и също. Ти намери ли голямата любов? Да. Браво! Да, и съм много щастлива. И този човек също много ме подкрепя. Съм благодарна за всичко.
Какво ще кажеш сега за този период на твоя живот? Красиво, влюбено, щастливо момиче, така ли? Може да се... Млада жена вече. Да, може да се каже. На колко години си сега? Ще правя 22 май месец. Наближава ли рождения ден? Коя дата е? 5 май. 5 май, да не пропуснем да те поздравим. Да, добре, ще чакам. Много ти благодаря за това интервю. Успех ти пожелавам до вечера. Всъщност не се съмнявам, че ще спечелиш много, много приятели сред новата вълна от изпълнителите от поп-фолк жанра. Много благодаря за подкрепата и на вас също ви пожелавам успех. До следващия път. Чао, чао.